Здравейте, казвам се Вяра. Работила съм много неща, едно от които е да съм фризьорка. От дете тя ми е казвала: бабо, Анче, за нея съм Анче, аз ще стана артистка. По едно време работих на две места. И в един бар в Пловдив, и в фризьорски салон през деня. И вечер, като понеже бях много атрактивна, бях руса. Русият цвят на косата определено го оправдаваше по всякакъв начин. Тоест не единствено и само с поведение или глупости или нещо подобно. Внезапната смърт на баща й. Това беше най-тежкото в нейния живот. Имаше момент, в който тя не желаеше да живее. Жесток удар. Сигурен съм, че е имала доста тежки моменти точно от това време, но поне по никакъв начин, що касае работа и това не е дало някакво конкретно отношение, точно обратното. Записах се в Стар Машин, защото сега винаги имало кастинги за танцори, за певци, но никога не са се провеждали за актьори. Тя вярва в себе си, радвам се, че успява така или иначе по някакъв начин да реализира себе си. Това е някаква страхотна възможност, а плюс това наградата е просто моята мечта.